Дет съм носила дрехите от преди една-две години и тя ми ги носи сега. Пък аз, дето мама си носи дрехите от преди 3 години, на мен сега ми става. А пък мама преди 3 години ме е родила, смисъл съм била родена и Ростислава даже била родена. Оди бе, дай ми я. Оди бе, дай ми я. Гледай как се оправи. Селандър. Селандър. Пускай. Ще се оправи какво е това. Мама, къде? Супер тати. Дай ми я. Дай ми я. Дай ми я. Виж, братка не. Да така чу по Фейсбука. Куте, махнеш го от мене! Махни го, бабо! Махни го! Бухтичка. Ей, джепа.